на 30%, с което заеме първо място в света. 很多朋友想知道中国是如何取得这样成就，我们也愿意分享我们的经验。Много наши приятели искат да знаят как Китай постигна този успех и ние ще се радваме да споделим нашия опит. 习近平还是治国理政、集中反人了习近平新时代中国特色社会主义思想的发展脉络和主要内容，郑重记录了习近平同同志为核心的党中央，团结带领全党全国各族人民在新时代坚持和发展中国特色社会主义的伟大实践，充分体现了中国共产党为推动构建人类命运共同体、促进人类和平与发展崇高事业贡献的中国智慧和中国方案。 Правителството на президента на Китай Си Цзинпин представя развитието и основните принципи на идеологията на Си Цзинпин за социализъм с китайска специфика от новата ера, като ярко и ясно отразява на знаменития опит на Централния комитет на Комунистическата партия на Китай, начело с председателя Си Цзинпин, обединяване и ръководене на партията и хора от всички етнически групи на Китай, и самия процес на следване и развитие на социализъм с китайска специфика от новата ера. Книгата е въплъщение на китайската мъдрост и стратегия, с които Комунистическата партия на Китай допринася за изграждането на общност, споделена съдба за човечеството и благородна кауза за мира и развитието на човешката цивилизация. Това авторитетно книга с помощта на която читатели в страната и чужбина ще могат да разберат и осмислят идеологията на Си Цзинпин за социализма с китайска специфика от новата ера.